че фликът край границите Йордан Йовков, глава 17. В градината пред пощенската станция на сянка под целкамите беше седнал Милчевски и четеше вестници, като бършеше запотеното си охранено лице за голяма червена кърпа, а Леси отиде и седна при него. «Какво има такова той? На кого се караш?» каза Милчевски и хвърли вестника на масата. «Нищо няма във вестници. Таковато и все е старото. Нищо ли няма? На бърът отгоре живеем ние и на бърът. Утре всичко може да стане и тъй е». Кметът беше още разсърден. Милчевски го гледаше без да разбере се какво говори. «Ти знаеш ли какво е в село? Знаеш ли какво се готви? Ако знаеш, нямаше да казваш, че нищо нямало». «Ами защо? Таковато и доложи?» Кметът махна с ръка. «Как си чел ти вестниците и как си ги разбира? Няма нищо ли? Колко работи има? И аз ги четох. Тя каквато ми е залюляла, не знам. Ще стане нещо, ама де да видим. В едно село отишли стражари да арестуват някого. Осъден бил, присъди имал. Скача селото, кой с брадва, кой с дърво, не го дават. Друго село край морето пък открили склад с оръжие. На друго място пък...» Кметът замълча, защото Милчевски беше се загледал към кръчмата. Усмихваше се и дори се надигаше да стане. Алекс си погледна, накъдето гледаше Милчевски по пруста на хотела към тях. Идеше Нона. Тя беше с къса синя дрешка, с бяла рокля без шапка. Тъмнокистенявата и коса падаше на кадрици около мрукавото лице. Усмихваше се. «Добър ден, добър ден!» – поздрави тя още отдалеч, като снемаше едната си ръкавица. «Господин Милчевски, искам писма. Добър ден, господин кмете! Как, няма ли нещо за мене? Не може да бъде!» «Аз ви ги пратих, госпожице, колкото имаш. Таковато и други няма. Вие защо не е?» «Додохте!» «Хубава работа! Още пък ме питате, защо не съм дохождала», каза Нона като седне. «Не знаете ли какво стана към нас? Революция имаше, нека ви разкаже и бай Лекси. Аз и днес нямаше да дода, тате не ме пущаше. Не ходи, казва, днес може да ти направят нещо». «Нищо няма», каза важно Лекси. «Положението е спокойно. То се свърши вече, всеки си гледа работата». «А онзи Гърдю, остави го него, пияница. Ей, сега пак му се карах». «Аз го видях», каза Нона. «Добре, че не ме забеляза, да не ми вземе кабриолет», засмя се тя. «Страх ме! А вие какво правите? Де е Галчев?» Милчевски взе да се смее, Нона очудено го погледна. «Галчев има гости, таковато и две дами». «Дами? Какви дами?» «Две госпожици от града. Та сутрин додоха, отидохме на пост». «Е, какво ще му правиш, млад човек, таковато и има си приятелки?» «Какво има във вестниците?» каза Нона. «Я дайте да видя». Тя взе един вестник, разгъна го и скри лицето си зад него. Никога Милчевски не е бил тъй противен, както сега. Тя не четеше, нито можеше да спре погледа си на някой ред. Сърцето й силно биеше и тя не можеше да разбере, защо толкова се вълнува от такива древни неща. «Не, после Галчев е свободен», мислеше си тя, «и може да се среща с когото си иска». Тя се усмихна и любезно кимна с глава на кмета, който си отиваше. После погледна и зад вестника и се засмя. «Е, хубави ли бяха тези дами, господин Милчевски?» «Аз таковато и не можах да ги видя добре. Докато отида до кръчмата, те заминаха. Филип ми каза, че питали за Галчева». Милчевски взе да разказва още нещо, но колкото повече говореше, толкова с повече Нона доближаваше вестника до лицето си. Най-после Милчевски, макар че беше търпелив, каза: «Оставете този вестник, госпожице. Таковато и вие по-рано не се интересувахте толкова с от политика. Таковато и да изиграем, по-хубаво една табла с вас». Раздавачът го извика и той влезе в станцията. Нона захвърли вестника, стана и като премина на... не през пруста, а направо през градината, върна се при кабриолета си. Като минаваше покрай кръчмата, погледна препазливо през прозорец. Гърдю беше сложил глава на масата между ръцете си и като че спеше. Великин държаше флейтата си, но не свиреше. Нона се качи на кабриолет. Тя видя, че Милчевски беше турил шапката си и идеше към нея. Разбра, че ще иска да се качи и шибне коня. «Довиждане, господин Милчевски!» – извика му тя.
Милчески завика нещо след нея, но тя подкара коня още по-бързо и го поспря да върви по-полека, само когато беше вън от село. Преди да излезе от хотела, тя беше решила да отиде направо на поста, без да иска да знае какво ще мислят за нея и Галчев и гостите му. Искаше да види кои са и какви са тия жени. Сега самата тая мисъл и се стори обидна и тя се сърдеше на себе си, че още не можеше да се успокои напълно. Да се върне в чифлика беше рано, но не знаеше де друга да можеше да отиде. Тя остави коня да пристъпи бавно по пътя към Исьорен. На едно място, като подигне очи, тя видя колибата на Кутмака. Видя и самия него, че се разхожда между метлите. Но навъзви файтона и все тъй бавно тръгна на нататък. Ела, но не ела, да видим какво правиш, посрещна я Кутмака. Като другия път той не се усмихна, гледаше на страна. Но не спря кабриолета, но не слез. Слезни де, подкани я Кутмака. Защо да сляза? Мене не ми е добре, а както виждам и тебе не те бива, да не си болен. Разсърден от по-рано, Кутмака размаха големите си ръце. Болен ли да съм? Аз какво е болест, не знам. Аз откакто съм си родил глава, не ме е заболявало. И съм болен аз, ами хората ще ми изедат. Лоши хора има на този свят, но не е лоши. Защо дядо Тодор и какво има? Ти си била в село, увиждам. От зарана и аз рекох да отида там и, щом влязох у хилюпа онзи гърджо, скочи отгоре ми като бесен. Стари сметки търси чиляк. Е, дето е било изпреди 20 години, за него иска да се разправя. Слезни да е, слезни да си починиш. Офицерът не е ли дохождал? Попита Нона, като гледаше към границата. Не, той да дойде, аз ще се жалвам и на него. От зарана дохожда войника му хубен. Дадох му дини, гости имали. Какви гости? Попита Нона и едва му бърна черните си очи, затъмнени от дългите клепачи. Не знам. Жената народния му била май. И друга една госпожа. Тя пък хазайка и била. Нейната къща живеел капитани на града, тъй ми каза момчето. Но наскочи от кабриолета и когато Кутмака я погледна, видя, че се смееш. Ей, дядо Тодоре, аз не мислих за юнака, пък ти от какви дремни работи си си умислил. Какво ще ти прави гърдио тебе? Сто гърдиовци да са ти, ще ги удушиш като зайци. Кутмака се засмя с тих хрипкав смях. Все пак неочакваната промяна у Нона, която додета и замислена сега се смееше, не избягна от вниманието му и хитрите му очи любопитно и изпитателно я гледаха. Хола, Ноне, каква си? Какво искаш? Ти ме развесели, аз искам да те нагостя. Какво искаш? Попиш или диня? Нито попиш, нито диня. А пък ако речеш да идиш, ще ми вадиш бял мед, знам, че там ще си останеш. По-добре стой тука и ми разправи, за какво се карахте с гърдя? Те изни все на къв ги върви. Ами дай ми нещо да се направи, ли ще стоя. О, наистина, полисах се. Ей, сегичка. Той влезе в колибата и донесе едно трикрако столче за Нона, а крината за себе си. Разправи сега, каза Нона като седна. Нали ти казах, гърдю ми гони ким за една работа от преди 20 години, когато го съдиха за дето беше убил Якуба и аз бях свидетел. Защо съм бил говорил против него в съда, да го били отсъдили? Зато и ми дири сметка сега. Гледай му ти, не му ама ума. Що много стара работа? Стара ми, да взема да ти разправям тя, ала край няма. И ако питаш, забравил съм я. Не беше вчера, 20 години има от тогас. Какво ще ти разправям? Кутмака се обърна към колибата си, услуша. Там някой се покашля. Няма да ти разправям, аз сами друго чудо ще ти покажа. Добре, че доде. Ей, гостенино, извика той, като се обърна пак към колибата. Я ела сам. И зад колибата надникна, а след това и се показа цял някакъв чудноват човек. Нисичък с дребно лице с гъсти червеникави вещи, които почти скриваха очите му. Той беше с позяви панталони, но с цървули, а през кръста опасен с пояс. Малко кълпаче като гаванка покриваше само върха на главата му, тъй че по-голямата част от посивялата му коса беше отвън. Той забързваше една турбичка, пъхна я на тоягата си и доде по-близо. Ти май си поспа, каза Кутмак. Ага, позаспал съм. Уморен бях и съм заспал, ама сянката се преместила, да ме е припекло слънце. Той не говореше, а викаше, като че беше глух или говореше неглухи.
Ела, ела насам, подкани го котмака. Непознатия доде още по-близо, погледна Нона, но нито учудване, нито любопитство се яви на лицето му. Ей го, момичето, дето ти казах, рече котмака, като също тъй говореше високо. Тази е дъщерята на Антица. Непознатия погледна Нона и лицето му просия. Преди да заговори, той като че се разтрепери от вълнение. Дъще, извика той, дай да ти целуна ръка, дай да ти целуна ръка. Изумена слисена, Нона беше станала и криеше зад себе си ръката си. Как ще ми целуниш ръка? Не бива да ми целуваш ръка. Ти си стар човек. Както беше се привел непознатият, тори ръка на сърцето си. Дъще, голямо добро съм видял от майка ти. Дай да ти целуна ръка. Като ти целуна ръка, все и ночи на майка ти ще целуна ръка. Гласа му прозвуча плач. Той беше все тъй развълнуван. Но му отпусна ръката си и той е целуна. Господ живота и здраве да ти дава, каза той. Дръпна се настрана и се загледа в Нона, като че и се радваше. Ей, кажи сега, за какво ходиш, каза котмак. Ще кажа, ще кажа. И седни, дядо, не стой прав, каза Нона. Нищо, нищо, аз мога да стоя прав, мене нищо ми не става. Защо ходя ли? Чак долу тракията съм, от Главан. Велю ми казват. Велю Киров от Главан. Тя е дълга моята, ама аз накъсо ще разправя. Едно време, като бях млад, идихме тук в Добручета да дирим работа. И май все и сюренския чифлик мерихме. Вашия чифлик де. Едно лято, като косяхме, сборичкахме се с едного. Той ме подгони, аз като реках да му отбягна, налетях на косата на един татарин и ми пресече крака. Ах, Боже, извика Нона от болка. То мина, то се забрави. Отуй съм хром сега. Преряза ми крака, ами сега взехме, привързахме го, занесохме ме в чифлик. Ден-два лошо боли. Доде майка ти, Бог да прости, антиц, чурпаджик. Що кай го държите, този човек тук? Я впрегнете кай каруцата, че да го занесем в града. Не се занесохаме. Докато лежах три пъти дохожда майка ти, кога оздравях и вече да изляза пак доде. Ти кай на наша работа се съкати, нати кай те с парите да си помогнеш. 10 алтъна ми даде. 10 алтъна златни. На оно и време много пари бяха. Те с пари, его, Господ е отгорен, с тях се замогнах. Истина е, поръснаха ми децата, додоха ми и те на помощ. Ама всичко, що имаме, е от тези пари. Той позамлъкна и се загледа на страна. Питаш ме сега защо ходя? Грях имах на душата си, тежеше ми. Колко пътя съм си думал да отида да си отблагодаря на тази жена, да й целуна ръка. А зато и ти целунах ръка на тебе. Каза той и погледна Нона. Гласът му пак се трепера и той замълча. След малко продължи. Не можах да се откъсам от работа. Чух, че се поминала Антица, да вахна черпа, струвах оброк, ни ми улеква. Не реках, ще и да там и бърем една свеща запаля на гроба и направих го, сега ми е добре. Но не мълчеше и вам се удържаше да не се разплача. Сега веки мога да си ида, каза дядо Велю. Каквото трябваше да направя, направи го. Как те ще си ходиш, каза Нона, но ти качи ли си на могилата, беше ли на гроба? Бях, бях дъще, нали той ти казвам. А в чифлика ходили, обадили си на тати. Тя довело махна с ръка. Какво ще правя в чифлик? Нямам работа в чифлик. Аз съм един странен човек и никой не ме познава. Каквото трябваше да направя, направи го. Сега си отивам.